всяка една година такива празници като днешния. И следващата песен искам да ви представя, която е така доста скъпа за нас, с която спечелихме Бургас и морето през 2013 година. И за наше щастие, и за моя огромен късмет, ние направихме клип. И сега ще ви я представим за първи път в Търговище, само тук, само сега. Много благодарим. До нови срещи.